Това е първият комплект сигнализатори, който пускам за продажба. Сигнализаторите са на Steve Neville. Изключително удобни, компактни и същото време с много интересни настройки сигнализатори. Идват с тези три калъфа към тях. Сега ще ви ги пусна, за да видите как точно работят. Станцията. Проверка. Че видео с настройките им, как лесно се настройват, изключително лесни за употреба сигнализатори, които са от висок клас.